Хорис. Чакай. Ай, сега наред. Да, да, да. Яма ли? Що ми става, бе ти? Направи ми клипа на Нанчи и на Шумри. Обадни ми се по телефона, така да ще прави ми пеше. Ей, колика? Ей, ми го е. Снимаме ли? Готови си? Пускай. Пускам. Пак, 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 пак. Пак, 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 пак. Ай, опачаме. Я вземи питбул и яло тука да види Силви. Да, яло тука пред звезди. Пред звезди. Так, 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 материала много як. Коло капитанине. Бедно. Командири. Що ми става, бе ти? Речно то я. Аке бида. Та-да-да-да. Кей. А защо бе? Не. Кей. Това ще ме гръбне ли ми, брат? Материала много я. Какво стана? И по-отвътре тръгни. Пак съм. Баш по обективно се удари, го пак! Така добре ли? Що ми става, бе ти? От материала е жесток. Рак, так, так, так. Трябва само да си направя после каква монитора. Но! 2, 3, 4, 7, 8. Кей! Добре, добре. Ке дойда! Ха-ха-ха-ха! Бахте го куците. Тик-ток, тик-ток, материала е жесток. Рак-так-так-так, материала... Тик-ток, тик-ток, материала...